за нещо тук, да. Давай. Защото не е централния път там, не знам толкова къде ще излезе. Хора, искам да ви обясня, че когато сме задружни, всичко можем да направим. Ето тук доброволци, над 100 човека доброволци се включиха да гасят пожара над село Николово в гората между селото и оръжейния завод Донарит. Не искам никой да казва българина гледа само себе си. Не, българина когато има нужда е задружен. И ето това момче, не го познавам, мина с УТВ ли се казва това? С УТВ, взема веднага, имаше едно място, в мен имам лопати, кофе за вода, пожарните с висока проходимост са нагоре, отиват на терен, през гората минават, булдозери им проправят просеки, за да се овладее положението. Винаги трябва да си помагаме един на друг. Само така ще бъде България.